здравейте, VBOX. Аз съм на 77 и ще снимам на Сириуса. Много хора снимат на тази игра. Реших и аз да пробвам да снимам. Не знам колко интересно ще бъде като снимам. Правя на нормал от мен да минем. Първото ниво ми е лесно. Не знам. Не съм свикнал на нормал, не съм играл така сега. Оставам да много мадразна. Майте ще го няма ли. Ще разруша града. Отстик. Пален чубанец съм. Я парапал. Така да. Аз мога да се чубане много дърко. Ох, е че от мана флака. Добре, ходим към някакви тъпни. Имам някакви пищаци. И резачи. Що бягате, кучета? Почвам, пълни кучета. Отка се крия. О, да. Ти на мен ли, ти на мен ли, ти на мен ли? Ой-я-ха-я-ха-я. О, да. Това е хипер-яко човек. Те колко тухли тежат, колкото мен, аз съм пълно кръвте. Мадафака, много са бе, брат. Но сира е куче. Гърмете бе. Така. И епизод ще. Добре. Добре, че съм нуб на CS. Брат, много са. Честито не съм залез. Само, че на нормал не съм свикнал. Си пълно куче камти, там дрънкаш тук. То просто кажа мрак. Това е нещо като... Не сега ли ми го покажете?
И така почвам. На факт, това беше тъп. Вижте, защо ти беше това? Здравейте отново, хора! Но ще да прекъсна, защото имаш хора у нас. И ми поричаха да снимам. Аз си бъл догана. Зеленушко. Те си са много отмечени. Хай-я-хай. Те са планковци, много ми мразя. Добре. Обичам да реша просто. Гледам си го. Майка, това наш как ме стрес. Брат, мерси, бе! You're the best! Това беше гадно. Умрях за първи път. Чекай, с ни грамотния брат вар. Не, сили, бе! Кучи! А ти са страшно много. Не ме ядосвайте, кучета. Това беше много така. Но вече знам как да се справя с тези. Майко. Те си как да цепи моя фака. Йо. Оп. Оп. Аре. Добре. Знаете, един момент, че ме звънят. Аз ще прекъсна. Здравейте, хора! Ху-ху! Мадафака!
Някой няма да ми хелпни с нищо. Ага. Добре, това е фъкано. Си има чай. Добре. Добре. Е, сега тук трябва да им хипна на тези сини силиндри. Кръсти, бе! Извинете, че оставих без да чувате моят цигански долен глас. Ах, какво пагалче. Кво цепите? Чили се, бе, куче. Браво, бе. Добре. О, не, това е лошо, като гледам. Опа! Добре, това е че гадно. Даже малко настръхнах. Мадафака! Майка, то си е пълно куче!
Ah, ça, tu manges. Там у тебя сделано нечто. Албино. И кошки слышат, а вместе за мугала. Лучше это и да, това беше всичко от мен за този епизод, което беше по ниво. И да... Опа. И да, довиждане.